Здравейте от автокъща CarMax. Искам да ви покажа това Caddy, Volkswagen Caddy. 2013 година е. Нов внос от Германия. На 150 000 абсолютно реални километра. Колата е чисто нова. Изключително запазена. Има сервизни документи, фактури, 2 ключа. Гумите са и нови, отпред и отзад. Колата е на 157 000 км. Двойка бензин, 110 конски сили и е с фабрично гориво метан. Минава около 450-60 км с едно зареждане. Харчи някъде около 4,5 до 5 кг на 100 км. Всичко работи по автомобила. Може да се кара в сервиз, да се прегледа. Не е пушено в колата. Работи и климатика. Борд компютър има. Автопилот също има. Здрава стегната. Колата е супер. Работи на всеки ден от 9 до 6. Заповядайте, колата наистина е много хубава и си заслужава. Това е от мен. Лек и успешен ден на всички.